В тия нечовешки атмосферни условия, дето трябваше да вали сняг, а то вали дъжд, открихме един мост, де да не ни вали. Днес ще ви покажа втора генерация на Mitsubishi Outlander. Его е. Това бил откривателя на необятните земи и на приключенията. Какви необятни земи, бе, братле? Ние сме под моста, бе. Идеята на Mitsubishi Outlander е да е голямо почти колкото кола, да харчи почти колкото кола, само че да открива необятните територии и да е all season. Демек, колата трябва да бъде 4-сезонна и за навсякъде. И да мога да приключенствате с нея. Не знам колко мога да се приключенства с тебе, но сега ще разберем и ще разкажем на хората какво можеш, какво не можеш, голем ли си, малък ли си, Peugeot ли си, Mitsubishi ли си, Citroen ли си. Значи много е чудно, този модел като излиза. Караш по улицата, гледаш Mitsubishi. Караш по улицата, гледаш Citroen. Караш по улицата, гледаш Peugeot. Ма какво става тук, бе? Нещо има обърквация. Не, не са ви откраднали и не сте сменили емблемите, а просто правят се на една платформа и най-интересното е, че всичките се сглобяват в Япония. Представате ли си? Peugeot и Citroen в Япония. Ле-ле! Абе, има и някои френски работи тук в Японеца. После ще ви покажа. В 2009 година излиза фейслифта и се променя абсолютно цялата Муцуна. Става с Муцуна като на Лансъра. Това вече вие трябва да си го изберете. На мене може би тази ми харесва малко повече. Она ми е по-грозобойна, въпреки че на Лансъра е красива. Има разлика във фаровете, във бронята, с една голяма решетка е. Това е преди фейслифта. Като цяло колата е доста симпатична. Поне на мене ми харесва. Като отидете да си купувате Outlander, не се впечатляйте от това, че има разлика между пластмасовите брони и между цвета на колата. Почти винаги има разлика, даже дет се вика и от завода. Излиза, трябва да е мега добър бояджията, моментно да го оправи. Това е Mitsubishi, така се получава. Не е болка за умиране. Не е ли изпочупено, всичко окей. Като окачване, джипката горе-долу е добре. Колко за джипка, колко за кола, по-здраво от кола, не е мега джип, не го очаквайте. Крайна сметка, това е компактен кросовър за улицата и ако ви се наложи, леко да излезете от пъти или да качите някой бордюрче. Ако очаквате от тая техника да може да превземате необятните земи, малко афифна работа, но така, ако е със семейството, ще е окей. Нещата не са толкова скъпи като за джип, но са малко по-скъпи като за кола. Примерно, горе-долу между 100, 120, 150 хиляди километра гърмат амортисьорите, не е толкова скъпо, 500 кинта са. Комплект говориме с всичко. Горе-долу на изус. Чичо Гошо мога ви ги намери по-ефтино, на някой са му отрезали главата повече. Казвам ви около. Искам да знаете обаче, че тази кола излиза с по-странен размер гуми, на 18 цола и са малко скъпички. Задното окачване също е здраво, амортисьорите гърмат малко по-късно от предните, но трябва да знаете, че всъщност и те не са много скъпи, около 300 лева са. Ако ще го карате и ще го товарите, е хубаво да му вземете по-усилени задни пружини, защото ви казах, че горе-долу е съобразен с колата и малко се склекава и застава на излитане. Ако ще го натоварите с 5 човека, а тези са и 7 местни, отзад не мога седнат 2 възрастни, но ако го натоварите из багажче, става на излитане положението, затова е хубаво да го усилите отзад малко. Отваряме на Outlander-а капака и отдолу един огромен кош, все едно некоя V8-ца ще му слагат.
в същото време всичко е прашлясало. Що? Е, не се прави, бе, човек. Не се прави, бе, бате, бате, канти, абсолютно не се бара. Не, така. В същото време имаме разпънка. Фабрично. Да усилиме копенцето, че като превземе на обятната територия е страшната работа. Имаме някакво варианта мотора. Почваме два бензинови и два дизелови мотора. Почваме с бензиновите. 2.4, 165-170 коня. Може на дъщица без проблеми. Хубаво е да му сложите там едно смазочно ушким да не горят клапанчетата. Някой се оплакват, че харчат масло. Да, като са на 400 000 е нормално. Мотора е здрав и е безпроблемен, да го знаете това нещо. За дизелчето всички знаеме класиката. Турбинка ще внимаваме, дюзи ще внимаваме, защото иначе имаме френски дизел 2.2, имаме и Volkswagen 2000, теди, знаеме го, 136 кончета. Сега, някой казва, че Volkswagen е по-хубав, някой казва, че Франсето е по-хубав. Истината е, че Франсето е доста по-мощничко, 156 конски сили, по-няма турбодупка, Volkswagen ушким бил по-трушлив, все пак френския дизел е доста изпипан, по-резгъв е. Но истината е, че като отвориш AutoBG-то, горе-долу има около 100 обяви. В същото време почват дизелите от 10 000 лева, обаче бензиновите са доста по-скъпи. Що ли? Защото явно, може би бензина е по-добре. Има хубава тяга дизела, добре върви, обаче истината е, че бензина е много безпроблемен и е доста по-икономичен. Ако е на газ. Слушай са, ако си дизел, е хубаво да ти изпереме едно хадо, защото дюзите като се сговнясат и турбинката тръпне не е много на добре, ти при бензина, понеже 100% в 95% от случаите те карат на газ, е хубаво една добавчица за горило да не ти спечат дюзите. Иначе си окей. Okay. Айде да влизаме вътре да видим какво става натам. Нема амортисьорчета. Улекотена работа, японска. Глей, с лекота. Как викат на горивляне? Хладилник, хладилник. Много е готино, че Outlander-чето излиза с доста екстри и върховите версии. Може си ги поръчите даже с KLS. Отключва само като вкараш ръката и от бутончето заключваш. Готиното е, че два пъти като натиснеш бутончето, заключва и може да сгъне и огледалата. Яко, кеф име! Ушки ме постничък, ама екстрички има. Отваряме вратата, всичко вътре е телефункин. Пищи, свети, мига, шибидах, прозорец на тавана. Нали е Outlander? Търси. Излизаш през шибидаха и почваш да търсиш. Стария беше адски дървен, вътре имаше 4 копчета на кръст. Този е съвсем различен вече. Изтупан е целия в жабки, направен е съвсем нов волан, бутони за мултимедията, автопилота отясно, имаме телефон. Тази система ни е малко сложна, говори ни, Bluetooth функции и така нататък. Някои модели, като си ги поръчате, излизат с голяма навигация и камера за задно виждане, което ви го препоръчвам. По-трудно малко се работи с него, обаче виждате какво става назад. А музиката, между другото, е много яка, с субвуфер в багажника. И треска маяката. Седниците, разбира се, са ефтини, тавана, разбира се, е ефтин. Това е готино, защото се плъзга напред леко. Имаме две жабки, които се отварят и вече нова еволюция, климатроник. От тук въртиме, нищо че е с вратки, пак задаваме градуси. Имаме окичени клавиши с всички видове функции на чистачки, фарове и какво ли не. Седалките вече са променени, има обикновен плат, има и кожа. Като цяло кожата е доста дебела и е доста здрава. Бордовете са по-вдигнати и като слизате и се качвате, винаги тази страница е по-омачкана. Може да се ремонтира, разбира се. Волана ми харесва с клавиши за включване на скоростите. Яко е. Искам да отида да видя какво се случва отзад обаче.
Пак пищи, бе, пак пищи. Добре, добре, добре. Не сме върнали, тъй като е кейлес. Тук няма къде да вкараме ключ. Трябва да го изключим. Добре се отваря вратата, обаче малко ми е тесничко да ви кажа, като седя отпред, аз отзад няма толкова много място. Обаче готиното е, че като при Грандиса, седалките могат да ходят назад и това е добре. Имаме си странен и малък подлакътник, ето го, тук гледайте какво става, отваряш нещо, не знам как ще ги пробваш, монтираш, ама има, айде да кажем, че са си служили. Не е толкова неудобно. На собственичката и детското столче без никакви проблеми се събира. Някой казва, че Outlander-а замества Grandis-а, защото бил 7 метра. Няма как да стане. Grandis-а е доста по-голям отзад и доста по-удобен. И онва си е доста ван. Докато това си е по-кросовър, че джипчица. Опа, детското работи. Помощ! Не мога да слезна. При Mitsubishi Outlander 2 има разлика от единицата задната врата. Има едно много модерно, дето трябва да го прочета, защото не мога да го кажа. Flap Fold. Разбрахте ли? И аз не разбрах. Аз ще го преведа. Отваряш вратата нагоре, обаче е тук има една гега, дето натискаш и се отваря демек от задната броня задна врата, която не е отваряна скоро. И е готино, защото вижте какво хале се отваря. И тука издържа до 180 кг, за сега не издържа. Багажника е доста голям, разбира се резервната гума е запълнена с какво? С газова бутилка, затова си я водим в съндък. В скъпото оборудване имаме нов газарски субвуфер, много е яко. Фабрично едно време ги купувахме и отдолу излизат другите две седалки, които са адски малки и са за децата. Като ги намериш децата в необятната земя, ги качваш отзад. Иначе възрастни няма да стане. Но наистина, мене па, това ми харесва с тази врата. Flap Fold ли било, не го знам какво е. Работи. Слагаме коланчето, тъй като е безключово палене, искам да знаете, че етия ключове са доста скъпички. Ето, много пиниш чиско, Mitsubishi, мога да си го извадиш, ако нещо ти се наложи, ако не, кейлеса. И е хубаво да седи в джобче. Вижте каква врътка има, елементарно направена, подобно на ключ. Даваш на контакт и бензина прави ких, ких, ких. И не знаеш, че работи. Добре, че е оборотомера. Най-важният контролер. Обикновено това АВД се е превърнало в супер интелигентна АВЦ система. Това е нещо, което контролира 4x4-то по електронен път. Ето, избираме си предно предаване, 4x4 и заключване на средния диференциал. Включваме директна, много плавно се движи. И тръгваме с лекота. И веднага бордюр. Оп, ето го. Нямаме никакъв проблем. Много важно, искам да ви кажа. Значи, заключването на диференциала и 4x4-то не се пуска вече като сме затънали, а се пуска преди препятствието. Виждаме, че нещата не са окей. Дори малко да се съмняваме, нищо не ви пречи. Пуснете си 4x4-то и минете. Ако ви се струва доста не окей, включете заключването и минете. Ако ви се струва доста неприятно, по-добре не минайте, че после трябва да ви дърпат. По-скъпо е за обслужване от кола, но е по-евтино и от голям джип. Ако искате автомобил, който да ви върши работа, е това е колата.
4 вида двигателя, 4 вида скоростни кутии. Имаме 5 степена механична, 6 степена механична и 2 вида автомати. Едното е CVT, едното е с двоен съединител. Всичките автомати около 200 000 почват да създават проблеми, почват да пребуксуват и при висока скорост на много топло леко прегряват кутиите. Затова е хубаво винаги да ги обслужвате на време. А 5 и 6 степените механични са окей. Знаете, при дизела трябва да внимавате с съединителите, защото там маховиците са доста скъпи. Бензиновите нямат никакви проблеми. Два мотора са 2.4, около 165-170 коня, като това е най-разпространение за Европа. Имат и 3 литра V6 220, но то е само за Мексико, Америка. В Европа го няма или трябва да е внос. Затова ще ви говоря за 2.4-ката. 2.4-ката е супер здрава, носи без проблеми на газ. Харчи малко повече градско, значи колата харчи ушки им 15, 16, 17, зависи как я карате. На бензин е доста скъпо, на газ ще е окей, но извън градско е доста икономично. Тази кола, ако се кара на предемосия, включите, може да харчи от 8 на 100 извън градско. Дизела му дават да харчи между 6 и 8, което, нали, знаете, 6,5 извън градско, що годе е окей, наистина. Градко нещата отиват на към 9-10 нафта, зависи къде го карате и как го карате. Ето тук сега навлизаме в някакви дълбоки води, после в дълбоки поляни, дълбок сняг. Всичко може да навлизате с него. Но не прекаляйте, това не ви е някакъв голям джип. Това е един кросовър, който става за реално за 4-те сезона наистина. В заключение, в крайна сметка, много се кефа на собственичката, защото наистина го ползва по предназначение. Хем е авантюрист, хем е за приключение, хем намираш някакви необятни нови пространства, хем си возиш колелото, хем си возиш семейството. Да, наистина е кола за 4 сезона. Малко по-кекавичък е като за джип, но е малко по-здравичък като автомобил. Ако ви харесва и ви допада, без значение дали ще избереш Citroen, Peugeot или Mitsubishi, фот ви е кеф. Взимате, купувате, ползвате, карате. autobg.bricka.com. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни в каналите, в Instagram и в YouTube. Аре, чао, аз отивам тук да си търся някакви други обятни познати земи. Айде, изтруши се, брат, брат. Удрито, пустиняк! Глед, кучето, кучето, дай, дай натам. Какви необятни земи сме намерили направо, къде стигнахме с това Outlander, глед. Овредител, довър. И изведнъж на тоя фон, Поршета и Кайери. Гасимо си необятните земи. Къде ги намериме, врачезе?